Διάβαμε λίγο Θησούς. Εγώ σε Χεσούς. Νόμου του έκα διάβα Θησούς. Πάντα χέντε και λέει ο Υιός. Ελεβάντε λάμα. Διάβαστε και Ιησούς εσύνα να πόγα. Κρέστε και Χεσούς σε Υιχο δε Θεός. Ελεβάντε λάμα ο Διάμε. Νόμου εσλάμου του λάκεζι. Αεώνα! Αγκά. Διάβαστε και Ιησούς εγκόστο. Κρέστε Θεός και Χεσούς εσύνος. Δεν εσκέσσετε την Ιεχώβα. Νόσο είσαι... Διάβαστε και Ιησούς εγκόστο. Τα είναι και εγκόστο. Ако не вярвате, че Исус е Господ, няма да бъдете спасени. Си не окрес, че Исус е след Диос, но ай се се садост. Библията казва в Римляни 10 глава, 9-10 стих. La Biblia dice en Romanos 10, capítulo 10, versículo 9-10. Казва, че ако изповядаме с устата си, че Исус е Господ, dice que si decimos con nuestra boca que Jesús es el Señor, и повярваме със сърцата си, че Бог го е възкресил от мъртвите. И empezamos a creer con nuestros corazones que Dios le resucitó de la muerte. Ще се спасим. Vamos a ser salvos. Но ако не вярвате, че Исус е Господ, pero si no creéis que Jesús es el Señor, няма обещание за спасение. No hay, no hay promesa de la salvación. Ако не вярваме, че Исус е Божия син, няма спасение. Si no creemos que Jesús es el Hijo de Dios, no hay salvación. Затова вие вярвате, че Исус е Божия син. Por eso vosotros creéis que Jesús es el Hijo de Dios. Вярвате ли, че Исус Христос умря за греховете ни, да или не? Creéis que Jesús Cristo murió por vuestros pecados, sí o no? Вярвате ли, че Господ го възкреси от мъртвите? Creéis que Jesús, que Dios le resucitó de la muerte? Вярвате ли, че Исус е единственият път към Бога? Единственият? Yo soy el camino. Аз съм пътят. Не казва, yo soy un camino. Yo soy el camino. Аз съм пътят. Единственият път. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Nadie vendrá al Padre sin antes conocerme a mí. Вярваме ли, че Той е единственият посредник и ходатай между човека и Бога? Аллилуйя! Creemos que es el único mediador entre Dios y la gente. ¿Sí o no? Да или не? Вярваме ли, че Той е единственото име, чрез което трябва да се спасим? Creemos que es el único nombre con el cual nos podemos salvar. Слава на Бога. Слава на Dios. Ей, това е здравата вяра. Eso es la fe fuerte. Исус е началото на нашето спасение. Jesús es el principio de nuestra salvación. И Той е края на нашето спасение. Es el fin de nuestra salvación. Той е началото на нашата вяра. Es el principio de nuestra fe. Той е края на нашата вяра. Es el fin de nuestra fe. Той е нашето спасение. Él es nuestra salvación. Слава на Исуса! Слава на Исуса! И сега днес никой да не излиза до тук без да е приел Исус Христос за свой Господ и Спасител. Yo os digo que nadie salga de aquí sin haber recibido a Jesucristo como su Salvador. Ако не си го изповядал публично, не можеш да се спасиш, казва Библията. Si no lo has dicho aquí en público, la Biblia dice que no te puedes salvar. Има ли някой тук, който да не е роден от Бога? Hay aquí alguien que no haya nacido, conocido a Dios. Исус каза, ако не си роден от Бога, Jesús dice que si no has nacido de Dios, не можеш да видиш Божието царство. No puedes ver el reino de Dios. И не можеш да влезеш в Божието царство. Y no puedes entrar en ese reino. Има ли такъв човек? Да си дигне ръката, да види, има ли човек, който не е роден от Бога? Знам, че някой изобщо не го знае какво е. Ако не знаеш какво е да си роден от Бога, да не е така. Си не сабе да ке ес. Си не сабе си аз нацията на Диос. Ако не си роден от Бога, ако не си приел Господа Исуса Христа в живота си, дигни ръка. Високо. Си не нацито на Диос. Още. Дигнете ръце. Еси те дигат ръцете, станете на местата си в името на Исус. Аки искам на тази мана. Стани в името на Исус. Еси, които са дигнали ръце, старете. Иди, ставай. Еси, които дигнаха ръце, да дойдат тук отпред в името на Исус. Ще ги пасе на хрите, къде на тази мана, ще ги пасе на хрите. Идвай отпред.
Иди и предо в името на Исус. Аз се страх, защо се предполагава? Застанете така. Застанете. Чакам и други хора имат, които не са приели Исуса Христа към мене, гледайте към мене, обърнете се към мене. Към мене. Брате, обърнете се към мене. Не казвам, към мене, към мене, ето гледайте, ето към мене. Застанете, застанете, наредете се. Тези, които не са приели Исус Христос със свой Господ и Спасител, да дойдат тука, защото няма да бъдете спасени чрез Дева Мария, нито чрез светиите, нито чрез ритуалите, които правите. Сега тези, които излязат, ще ви помоля, затворете си очите. И мислете за Исуса Христа, който умря за греховете ви и възкръсна от смъртта. И tenéis que pensar solo para Jesucristo, que ha muerto por vosotros. Сега ще стане най-голямото чудо в живота ви. Ahora pasará el milagro más grande de vuestra vida. Ще преминете от смърт към живот. Pasaréis de la muerte a la vida. Ще преминете от тъмнина към светлина. Pasaréis de la oscuridad a la luz. Ще преминете от грях към праведност. Pasaréis del pecado a la pureza. Но трябва да признаете греховете си пред Бога. Pero tenéis que reconocer vuestros pecados ante Dios. Да осъзнаете греха си пред Бога. Tenéis que daros cuenta del pecado. И кажи сега, Боже, Dios. Всеки един да каже, Боже, que todos digan Dios. Прости на мене грешника. Perdóname a mí, el pecador. Всичките ми грехове. Todos mis pecados. Днес приемам. Hoy recibo. Твоя син Исус Христос. Tu hijo Jesucristo. За мой личен Господ и Спасител. Para mi propio Salvador y mi propio Señor. Исус е Синът на Бога. Jesús es el Hijo de Dios. И единственият път към Бога. Y el único camino a Dios. Господи Иисусе, Señor Jesucristo, прости греховете ми. Perdóname mis pecados. Измий ме с кръвта си. Límpiame con tu sangre. Аз ти благодаря. Yo te doy gracias. Че ти умря за греховете ми. Que tú has muerto por mis pecados. И възкръсна от смъртта. Y resucitaste de la muerte. Направи ме нов човек. Hazme una nueva persona. Напиши името ми в книгата на живота. Inscribe mi nombre en el libro de la vida. Дай ми вечен живот. Dame vida eterna. Днес предавам сърцето си. Hoy entrego mi corazón. На тебе. A ti. За винаги. Para siempre. Сключвам завет с теб. Hago un testimonio contigo. Господи Исусе. Señor Jesucristo. Отричам се от Сатана. Me desentiendo de Satanás. Отричам се от Renuncio. Renuncio. Renuncio del pecado. Renuncio del pecado. Y priema a Jesús. Y recibo a Jesucristo. Te doy gloria. Господи Jesús. Señor Jesucristo. Amén. Amén. Fíjame tú en Jesús. Fíjame tú en Jesús. Bravo. Para liberar, pues sé que algunos de vosotros necesitáis esto y luego oraremos por esto. Ahora esto había sido el milagro más grande. Puedes no sentirlo, pero has pasado al reino de la luz. Vamos a levantar las manos y dar la gloria a Jesucristo. Nuevas almas en el cielo de Dios. Нека сега да ги поздравиме. Vamos a в името на Исус и вие ги поздравете. Честито, честито. Ти що плачеш, сестрички? Какво става сега? Господи, се измива от греховете, сестрички. Аз знам, че съм много. Господи, се измива и се смущава от бремето на греха. Честито.
Честито, слава на Бога. Слава на Господа, радваме се за вас. Само бъдете твърди. Искам да ви кажа, скъпи приятели, три неща, които е много важно да знаете. Навсякъде почти ги казвам. Номер едно. Всеки ден трябва да изучавате Библията. На Библия. Това е Божието Слово. Чрез Божието Слово Бог ви говори. Бог не ви говори чрез традиции. Всеки ден трябва да се молите на Бога в името на Исус. Защото единствено Исус е посредника. И трябва там, където живеете, било тук или в друг град, да имате църква. Ето го пастора на църквата тук в Аранда. Aquí está el pastor de la iglesia. Запознайте се с него, ще ви каже къде е църквата. Mira, dónde está la iglesia. Идвате и слушате Слово. Тези, които са от другите места, не знам, може да има някои, които са дошли с пастора, който е от Бургос, с другия пастор, който е от Искър. Там ще си ходите на църквите, където е, но не оставайте без църква. Pues la gente que ha venido con el pastor de Burgos, el pastor de Iscar, pues que está más cerca o está en esas ciudades, pues que vaya y visite esas iglesias. Número uno, ¿cuál era? Biblia, ¿de qué caso es Biblia? Número dos. Número dos. Molitva. Número tres. El número tres. Cerca. Iglesia. Oste di. Número uno. Biblia. Número dos. Номер 3. Научихте урока. Слава Бога! Сядайте на местата сега.